Днес ще си говорим за структури от данни и по-конкретно ще разгледаме списъците. Доста от вас използваха списъците за направата на проекти, които бяха за края на първото ниво. Това са въпросните array листове и не са. Така, в зависимост от задачата, която трябва да решим, се налага да организираме данните, с които работим по различен начин. Тоест, било то като масив, с формата на масив, било то по друг начин, зависи от това как дай удачно зададената задача ще бъде, ще трябва да бъдат структурирани данните. Така, абстрактен тип данни. Какво ще рече това? При разглеждането на типовете данни се интересуваме от действията, които могат да се извършват, а не от конкретни стойности. И начинът, по който се реализират тези действия. Какво ще рече? Ще рече, че когато извикаме точка size или точка add метод, ние очакваме едното да ни върне дължината на масива или големината там на рейлиста, другото да добави обект към този рейлист. Нали така? Това е абстрактност. Знам, че го има този метод, знаем какво да очакваме от него, но няма идея как го прави. Така, пример, че е абстрактна дефиниция на масив. Това сега ще го направим. Може да достъпваме елементите по индекс и да променяме елемент в даден индекс. Можем да взимаме дължината на масива. Не може да променяме броя на елементите. Така, това го знаем, нали така? Масив няма как да изменяме дължината на масива. Броя на елементите, дължината на масива. Така, да направим сега една абстрактна дефиниция на масив. Тоест, създайте си клас масив. Няма да се казва array, защото ще ви даде грешка заради други array. Кръстете го, примерно, custom array. Добре, нека го направим заедно между другото. Кой иска да... Абе, я всички ще ми помагате. Така, custom array. Добре. Какво си имаме нашият масив? Добре. Добре, значи първо ще съдържаме вътре един масив, нали така? Който ще бъде масив от обекти. Тъй като знаем, че всичко в Java е обекти. Това така, array. Добре. Масив от обекти. Добре. Сега създаваме си, извикваме си първо конструктор. Трябва да има задължително. Тъй като на един масив, какво трябва да му подадем? Елементите. А
Public. Трябва да подадем. Типа. Нали? Или не, то без значение. Добре. Размер на масив. За да си го инициализирам. Това ще е int size. Така. И вътре ще го инициализираме. Array равно на new. Нов array от обекти. Сетваме size. Нали искаме да създадем custom array? Не искаме ли? Така. За да създадем custom array. Добре. Когато имаме полета, свойствата на един клас, ние им сетваме стойностите и ги инициализираме в конструктори. Това е първото нещо, което правим, когато създаваме класа. Задължителните неща, без които не може да този клас. Тоест, арея, горе просто го декларираме и вътре в конструктора го инициализираме, като му казваме с каква дължина ще бъде. Защото иначе няма как да се инициализира array, ако не знаем дължината. Добре. Друг вътре ще се прави. Не, всъщност тук с този custom array ние ще подаваме друг array. От какво? Да, за да може да го манипулирам по какъв начин си искаме. Добре. Създали сме си го. Първо да почнем от най-лесно. Може да вземем дължината на масива. Искаме, когато извикаме на нашия custom array, който вече ми подари някакъв лист, някакъв масив, да му взимаме дължината. Как ще стане това нещо? Създаваме си един метод, който се казва size. Примерно. И той ще връща array.length. Готово. Вече си имаме метод, който когато го извикаме, ще ни върне дадената дължина на масива. Що? Какво? Един по един? Така. Първо, това ни е клас, който служи за обработка на масив, т.е. създава ни къстъм масив, който ще си има
методи, които ние имаме, къстъм методи, които ние искаме да използваме за бъдеще, за да ни улесни работата с масивите. В момента не работим с абсолютно никакви равни стойности. Те се сетват след това, когато си инициализираме някъде и използваме класа. Сега всичко това е абстрактно. Представете се, че тук ще му се подават тия стойности и ще трябва да се работи. Очаквам тук, когато създада този клас, Custom Array, да подам масив. После този масив го присвоявам на този, който е вътре, за да мога да работя с него. След което, когато извикам на моя клас .size, искам да ми върне големината на този масив и затова просто ще ми ретърнва array.length, защото това е дължината на масива. Кое? Да, прави трябва да. За да има... Значи в този случай, както е в момента, по абсолютно никакъв начин... Да. Така. Може да вземе и тия елемент на масива ни. Как ще стане това нещо? Параметър сложиме индекс и ще ретърваме array от индекс. Public. Ще връщаме елемент. Get елемент. Get. Да. Int. Индекс. Точно така. И си обхождам. Да, но директно може да напишем на ретърн на Добре. Добре. Така. Имаме си един къстъм array. Освен че може да добавяме, може и да променяме елемент по индекс. Добре. Създаваме си метод, който няма връща стойност. Да. Replace ще се казва нашия метод. Приема един обект, който подаваме. И индекс. Така. Взима нашия. В този случай не съм го писал, защото ще си работи и знае кой масив да вземе, но вие си го пишете. Тъй като ако тук изпусна примерно да го напиша, няма да работи това, понеже този масив, който влиза от тук, ще се сетва сам на себе си. Тоест, виждате как ми подчертава този масив, с кой масив работи в момента. Ако напиша this, тогава вече се отнася за това на обект. Та готово, добре. Имаме си... Да. Не. Ти ние по никакъв начин не достъпваш арея. Е, да, за после, ако ще го достъпваме. Така. Сега... Ще изтестваме да видим дали нашия клас работи. Тук на друг клас, това няма нужда от GetReset. Ето, да, тогава не се... В момента съм само в този клас, няма нужда. Така. Ако искам да обработвам, както в този случай съм дал private на array, да връщам самия array, тогава ще имам нужда от GetReset, защото да мога да го взимам. Да. Нали така? Но аз не искам. Искам само да му взимам size,
елемента и да реплейсвам даден елемент. Тоест нямам по абсолютно никакъв начин, не искам извън този клас да мога да достъпвам този array. Самия array. Да, правя просто един демо клас, който да си извикам нашия клас, за да го изтестваме. Ето. Извикам си custom array. My array. Равно new. Така, трябва да му подам задължително в конструктора array. Това му казвам един array от листове. Добре, направо ще сетна някакви данни. Добре, нека обекти. Сетава, понеже той знае, че и числата са обекти. Подавам му този списък. И, и сега ще го изтестваме. Ще принтирам, да речем, myArray.get2. Само се запомнете този клас. Ето, на втора позиция ние 3. Може да върнем пак класа и къстомари. Добре, ако имате въпроси, питайте, сега е момента да се разяснат, да се разяснат нещата. Гетерите и сетерите служат за достъпване на свойствата или полетата на даден клас. Аз по никакъв начин не достъпвам самото поле array, за да го обработвам. Затова използвам другите методи, които вътре в самите методи си работя, който си работи с масива, но аз си работя в рамките на този клас, а просто там връщам някакъв резултат следствие на моята работа. А не искам да взема директно самия array извън класа. Ако исках, тогава ще да има getter и setter. Добре, сега набързо какво направихме. Първо, нашия клас, когато го създадем, искаме да му подадем списък, който искаме да работим след това. След това искаме да имаме метод, който казва колко ни е голям списъка. Затова си направихме един метод size, който какво прави? Просто връща дължината на масива. Така, след това искаме нашия клас да може да достъпва елементи по индекс. Затова създадох метод, който се нарича get и приема параметър даден индекс, който искаме да върнем и връща елементът на този индекс от масива. Така, и трето нещо, което направихме, искаме да реплейсваме даден обект по индекс. Затова си направихме метод, който се казва replace. Приеме обектът, който искаме да сложим и индексът, на който искаме да го сложим. Тоест, взимаме масива на дадения индекс и слагаме обекта, който искаме да бъде там. Да, сега ще го върна, за да изтестваме и другите неща. Така. Ето е клас демо. Добавяме функция, метод, който
прави промени по масива, тогава трябва да имаме гета. Така. Примерно, ако в това демо имаме метод, който сортира. Не, ако искам да взема директно масива... Да, тогава ще има, когато сортира, защото да. Искаме да вземе ония масив, който ни връща от класа. Така. Така. Сега, аз не казвам, ето така. myArray.array. Виж, то дори няма и да ми яде да го пипна това нещо, защото ще кажа, че е private. Да. Не е visible. Аз... само методи. Така. Ти си работиш със самите методи, а пък методите си действат в самия клас, а не извън него. Така. И сега, ако извикам myArray get 2, би трябвало вече, вместо да ми принтира 3, да ми принтира 1. Ето, 3, 1. Защо? Да, защото така реплейснах вторият ни елемент, който е 3, да бъде с единица. Тоест, ние си създадохме, чисто и просто, един шаблонен клас, който ни служи за улеснение по-напред, да работим с масиви, да правим някаква интерация по тях и каквото и да било. Добре. Направихме си ги тия неща. Не може да променяме броят на елементите. Така. Това беше масивът. Видяхме как работи. Всъщност така, по принцип самия масив така си работи. Добавяме му някакви неща. Някакви елементи. Сега ще разгледаме конкретно линейната структура от данни и каква е разликата между масива и нея. Има различни структури от данни. Днес ще разгледаме листовете. Тоест линейните структури от данни. Те са най-често срещаните. Представляват описание на списък от обекти от реалния свят. Нещо като масива. Само, че са доста по-големи възможности за обработка. Имат доста повече методи и много по-улеснено за работа. Тогава има смисъл да ползваме масив? Еми, да, има разлика. Примерно... Не се зеща. Не, доста в практиката по принцип се използва масово лист. Мисъл, има ситуации, в които ти се налага да използваш списък, масив, т.е. но това е конкретна ситуация, която те задължава да го правиш това нещо. Да, значи по-добре да ползваме лист. Ако не е задължително. По-удобно ще ти на тебе записан сигурност. Сега, списъците и масивите си имат своите предимства едно спрямо друго и слаби страни. Едното се достъпват елементите много по-бързо, отколкото с другото, примерно. Да речем, ако списъка, плюса му е, че можеш да махаш елемент, когато му дадеш delete на даден елемент, то го три въобще изчезва. Докато при масива, ако махнеш елемента на даден индекс, там просто ще ти стане null, но индексът ще си седи, не ти се намалява дължината, т.е. не стават нещата динамично, докато при листа всичко е динамично. Обаче пък за сметка на това, това краде повече памет за това нещо. Защото прави много действия отзад. Ти за да изтриеш един елемент, чисто и просто листът ти съдържа вътре един масив, който се обработва. Когато искаш да му увеличиш дължината, когато добавиш нов елемент, то създава нов масив с една дължина по-голяма от стария и слага елемент отзад. Но просто ти това не го виждаш, защото използваш само едно add
Еди, кой си е на мек? Стария масив? Да. Да, 30 пункта. Но това става просто, че това са много операции, които се завършват една след друга. Не е просто... Това е разликата. В смисъл, когато, когато дадеш на един масив точната дължина, той се заделя само тази част от паметта и вътре, когато слагаш някакви елементи, по никакъв начин това не се изменя. Ама сега, сега ще видите листовете и ще видите колко по-удобни са за работа. Ето един пример. Имаме списък с задачи по даден проект. Искаме да можем да добавяме задача, изтриваме задача, достъпваме задача по даден индекс, да речем. Да проверяваме дали списъкът е празен и да сменяваме местата на задачите. И? Да го направим, казвам аз. Така, ще продължим да си обработваме нашият custom array. Ето, имаме си за размер, за изтриване на задачата и за добавяне на задачата. Това са двете неща, които не може да правим. Добре, искаме да си добавяме задача. Public void add и даден обект. Така, този обект искаме да го добавим на края на нашия списък, на нашия масив. За целта ще трябва да увеличим списъка ни с единица. Какво? Да пусна? А, така, само че ние сега ще си ги напишем наши. Ако напишем div.array равно на size плюс 1. Няма да стане. Не. Така, за целта ни, понеже знаем, че ние масив не може да променяме, като дължина говорим. Затова тук най-логично ще е да създадем нов масив с един елемент повече, отколкото е сегашният. Така, затова ще си създам нов масив. Айде, new array ще се казва. Така. Който е new. New object с дължина 6 плюс 1. Така, добре. Създадохме си един масив, който е празен и с един елемент повече, отколкото ни е сегашния масив. Добре. Сега първо трябва да добавим всичките елементи от сегашния масив там. Затова правим един for цикъл. Един for цикъл. Само че ще обхождаме другия масив. По-малкия. Така. И казваме на new new array и тия елемент е равен на array и тия елемент. Готово! Обходили сме всички, копирали сме и остава едно място празно, последното. Така, и сега накрая задаваме new array от така, new array length минус 1, минус 1, за да вземем последния елемент, е равен
на object, който подаваме. Така? Добре. Но тук не приключва всичко. Сега тоя new array си съществува само в този метод. Какво остава? Е тоя array. Тук искаме да вземе същата стоеност като нашия new array. This, точно така. Точка array е равен на new array. Готово. Това ни е метода, с който добавяме. Виждате ли колко неща извършва, за да се добави един елемент? Списък. Искам да питам на масива, който е правил горе, или трябва да се създадат стойности, или трябва да се създаде колкото е правил. А тук не е. Тук в конструктора задаваме директно масив. С който извън това, извън всички тези неща са му зададени стойности. А този новия масив, който създаваме, и като той не е в клас. Да. Не е нужно да пише никакъв private. Ето, в метод няма как да пише private. Точно, запишем на после. Той съществува само единствено в рамките на самия метод. А примерно, ако искам да достъпим на друг клас, то да втория ми си просто. Еми, ето, това правим в момента. Казвам, че ония големия масив, който ми е като поле, му задам стоеността на този масив. И вече, да. Тук няма да е 1, 2, 3, 4, а ще бъде примерно 1, 2, 3, 4, 5. Ще бъде стоеността на array. И когато задам size, ще бъде с едно повече, отколкото беше преди малко. Добре, направихме си метода за... Добре, хайде да го извикаме. Направили сме го. Първо ще си добавим един обект. Ще добавя примерно 10 числото. Така. Сега виждаме. Нашият лист има колко? 4 елемента. Сайза му трябва да е 4, нали така? Ще извикам сайз и да видим какво ще стане. Трябва да е 5 вече. Да, и сега, ако извикам sysout myArray.get последния елемент, който е 5-я. Трябва да сейвам, добре. И exception, защото не е 5, а 4. Добре. Така. Тук в принцип може да си направим една проверчица. Да видим дали е дали индекс, който искаме, не е по-голям от, или по-малък от рамките на самия масив. Което е редно да направим. Така, ето виждаме. 10. Защото сме го подали тук, нали така? Добавили сме 10. Сега ако извикам примерно още myArray. Да. Добре, ще изкара само десетки. Добре, друго какво правеше нашия лист? Изтрива задача, т.е. изтрива даден елемент. Сега ще направим метод remove. Да. Добре, създаваме си един метод remove, който на даден индекс така, който на даден индекс искаме да изтрива съдържанието. Копирахме стария. Аз го копирах просто, защото ще ми е по-удобно да си пренеса нещата. Не това, което е вътре, нещо. Така. Как ще го направим това нещо? Ами... Ще направим един рейс по-малко. Така, и после третия рей, който заслепва другите два рея. Не, един рей, който ще е с един елемент по-малко.
и на него му присвояваме... Направо готов, да, прав си. От 0 до i и после почваме от i. Практически пропускаме i. Да, и накрая после ще... Да, добре. Добре. Или един for и просто като имаме i, ще сложим един. Добре. Правим си един for, който ще обхожда new array. Така. Здрасти. Който ще обхожда new array. Пишем един if i различно от индекс. Различно от индекс. И да, пишем new array от i равно на array. Да, new array от i равно на array. Само че трябваше обратно. Трябваше да обхождаме арея. Или да. Защото така ще сме с елемент по-малко. А, да, ние нямаме. А ние за кое си прехвърлихме на арея. По-добре така, защото иначе имаме друг при кантина. Да, но да речем, ако new array е с дължина 7, другия с дължина 8, просто няма да обхожда последния елемент на array. А, да. Защото ще е с една дължина по-голяма, а пък целият цикъл е с една итерация по-малко, отколко е дължината на самия масив. Добре. Така. Има при това континуум, като имаме array, да пропуснем едно i. Имам при една итерация. И фактически ние ще пропуснем този i array. Не ли така? Или мърко? Аз мисля, че ще е по-добре с два фора. С два фора трябва да се направи. Единият ни е до индекс и после другия ни е от индекс плюс едно. Точно така. Защото в континуум ще пропуснем просто елемент. Точно с два фора трябва да се направи. Добре. Така. Казваме от i до index. А другият for ни е от index до края на array. Нали? От индекс плюс едно даже трябва. Да, ще ти ще това ще компенсира намалянето нагоре на друго. Та плюс едно. Последния. Да. Обаче. Минус едно. Да. Аха. Защо? Само че тук.
Да. Или не? Ама. Така е, защото горния ще свърши до... Да, така е, така. Минус едно. Добре, и след като всичко това е готово, казвам this.array равно на new array. Така. И сега да го изтестваме. На позиция 4. Не, добре, си добавим една функция, която да ни принти силата, да може да го видим. Добре, айде така да го направим, що ми искате. Си направим една функция public, която какво ще прави? Void. Само, че ще принтира масив. Или просто print ще му дам. Print sysout, само че for. Добре, мързима да го пише така, ще дам... Точно така. Така... Това е готов метод, който си от Java. Arrays.toString. И подаш кой арей искаш да ти го изпринти. Да, трябва да си сисаут. Не, защото е това нещо трябва да се извика в сисаут. Защото то преобразува арея в стринг просто. Така, махаме на позиция 4. Извиквам myArray.print. Ето. Махнал ние десетката. А направи ли си ето това нещо, когато реплейсваш да ти е и минус едно? Така сме направили нашия клас, че независимо колко му добавяме или махаме, това ще си работи. А, така. Трябва да пра... Да, то затова ти го дава се напълно. Добре. Какво остава? Останаха още две неща да направим. Трябва да проверяваме дали нашия списък е празен.
това значи ще ни връща boolean is empty, ще се казва метода. Така. И казваме, ако size ни е равно на 0, return true, че е празен списък. Иначе false. Това е лесно за имплементация. Добре. И още нещо ще работи. Няма смисъл да викаме абсолютно всеки път, когато пише нещо. Ще извикаме накрая всичките. Списъкът е празен. Да сменяваме местата на задачите. Така. Точно така. Public void swap. И подаваме индекс. Int. Първо ще ни бъде X. Change, който искаме да променим. И второ ще... то е безсмислено. First index, second index. Така. Първо си създавам един обект, който ще ми е холдъра. Temp, ще си го кръста temporal object. Temp и казвам temp е равен на this.array first index. Така. После казвам this.array first index е равно присвоява стоеността на this.array second index. Нали така? На втори елемент присвоява стоеността и изтрива първия. Сега в момента имаме и на first index и на second index един и същи елемент. И искаме на second index да оставим това, който беше на първия елемент. Ние сме си го записали ето тук в temp и казваме this.array second index е равен на temp. Това е същата задача като с присвояването, което бяхте още в началото. Помните ли? Как да смените стойностите на A и B. Така. Че работите с обекта, не с int, примерно. Но това си абсолютно все тая. Дали е обект, дали е string, каквото и да е. Добре. Добре, а object е нещо, което универсално. Кое? Object са всичките неща в Java. Това са интовете, това са стрингове, абсолютно всичко в Java е object. Затова давам object, защото е универсално. Да. Така, за структурите от данни в Java, колекции са структури от данни в стандартна библиотека на Java, включват интерфейси, конкретна реализация. Може да питам нещо за
Да. Листове. Няма листове. Значи, в този случай, то е твой обект, който ти е къстъм. Къстъм арей. Това импле... Все едно, че ти е арей лист. Ти си създаде в момента арей лист. И си го ползваш както ползваш арей листа, така може да си ползваш в момента твой обект. Така. Та. Какво включват структурите данни в Java, библиотеката? Те си имат интерфейси, имат конкретна реализация, въпросните array листове. Има и стекове и други, ще ги разгледате по-нататък. Другата седмица по-точно. И алгоритми, които са включени към тях. Как изглеждат, какви са колекциите? Те могат да бъдат сетове, опашки или списъци. Малко ще разгледаме каква е разликата между тях. Освен колекциите, има и мапове. Това са хаш мапове. Те работят чрез ключ и стойност. Ето една табличка. Какво... Кое какво е? Всъщност array листа какво е? Resizable array. Това представлява array листа. Добре, има дървета. Има линкнати списъци. Какво ще рече линкнат списък? Линкнатия списък, т.е. свързан списък, свързаните списъци. Всеки един от обектите е, знае за адреса на следващия обект след него и за този, на този преди него. И за нищо друго. Тоест, ние след малко ще видим как става точно това нещо, самата имплементация. Така, повече се оперира върху листовете, не върху колекциите. По-често използвано е. Основните алгоритми какви са? За сортиране. Ние също може да си направим такъв алгоритъм, ако искаме. За разбъркване, за обръщане, за копиране. За размяна на елементи, който направихме, добавяне на всички елементи, за търсене, за намиране най-голяма и най-малка стойност. Добре, какви са класовете за списъци в Java? Както казах, има два вида списъци, array list, реализира се чрез масив и linked list, който е със свързан списък. Много по-често се използва array list, да не кажа, че аз в практиката никога не ми се е налагал да използвам linked list. Разликата каква е, че при linked list много по-бързо се трие даден обект. Така, да направим едни задачки. И добре, реализация на списъка в Java. И почти сме я направили. Остана да добавите някои неща. Направете един метод за сортиране. За обръщане на масива. Reverse. Тоест да го чете, ако е 1, 2, 3, 4, 5, като извикаш reverse и после принтираш масива, ще бъде 5, 4, 3, 2, 1. Разбъркването взимаш и на рандом сменяш местата на елементите. Само че това разбъркването може да не го имплементираме сега, ще видим ако стане време. За търсене намира най-голяма. Добре, може да то намира най-голяма най-малка стойност, няма как, тъй като не работи. Добре, направете се сега за сортиране и за обръщане. Да.
А как може да създаваме обжиг? Да е един по-голяма друга. Защото с по-голяма не става. Така. Сега ще пием. Така става ли? Вие метод на мехурчето ползвате. Да. Не знам метод. Ма ние как да се минуваме? Моля? Само метод за сортиране срещната. За обръщане. Това става. Ама може ли да видим какво ще става? Не може да ще да съм че не търсим сега, но ще можем да ги сравняваме. Не,
Да, не можеш сравнител директно. Да. Кис точка. Икус, дали са равни? Да. Еми, би трябвало да сработи. Само че ти вътре трябва да си имплементираш как да ги камперваш. По какво? Така, я видим кампера в... Добре, тествайте го, вижте дали ще работи. С кампера ли? Да, по този кампера и в скобите нали, съответно ще напишем тази елементи, ама не знам какво става, дали по-голямо, какво ми връща. Така, в един случай връща числа със сигурност. В един случай би трябвало да е 0, в другия случай или минус 1, или 1. И трябва да проверявате, когато ги сравнявате, ако резултатът е еди кво си, тогава правите еди кво си. Да,
кафе. Не. Може ако натиснеш контрол и цъкнеш върху функцията. До 8.30. Така, за сортиране използвате просто arrays.sort. Не знам по какво може да ги сравнявам. Ако знаем, че са примерно стрингове, ще ги сравнявам с стрингове или така нататък. Така нататък. Ако не е тази работа, трябва да се задава. Ами, трябва ли да се задава? Добре, сега да се абстрахираме от сортирането. Направете другото за обръщане и да ви покажа как изглежда двойно свързания списък. Т.е. свързаният списък. Моля? Вариант обект. Вариант шип обект. Може ли да си помните с
И да тества. Може. Да. Може, тъй като нашия списък е тип object, може да бъде, да бъдат всякакви обекти вътре. Затова не може да ги сравняваме за сега. По-но там ще има една лексика, която се нарича generics. Какво представлява това? Точно с такова нещо, шаблонен клас създаваме, като задължително при създаването на класа подаваме какъв е типа, който искаме да обработваме, за да се гарантираме, че всички елементи вътре ще бъдат от един и същи тип, всички обекти. Да. Той представлява array.sort и scope sort на gs.array. Да. И после като го извикваме, myarray.sort. Да. Да, трябва си сам. Или просто на самия ни масив да му задаваме стоеността на вече подредение. Тоест, array е равно на arrays.sort и масива, който и array, disarray. Disarray е равно на arrays.sort. И след това, което принтираш пак, когато напишеш примерно print, myarray print, вече е сортиран. А, така да трябва да извикам myarray.sort и след това myarray print, вече ни е сортиран масив. Да. Какво пише? Добре, трябва да са от един тип, а object не гарантира това и затова случва това нещо. Така, да погледнем сега какво представлява динамичния списък. Array листа всъщност е статичен списък. Тоест имаме масива, там ни е забит с дължина и индекси там с някакви елементи и толкова. Това ни е статичен списък. Динамичният списък или свързания списък се имплементира чрез свързания списък в Java, linked list. Така, какво представлява той? Създаваме си един клас Node, примерно. То може да не е вътрешен. Това ни е също като все едно ни е object. Само, че нашия Node ще пази информация за сегашния обект, както и за предишния преди него, предходния обект. Така, той винаги ще знае кой обект е зад него. Тоест, нарежда се в, примерно, създавам си първи обект в този списък. Добавям втори обект. Първият обект отива по-напред и вторият обект идва зад него. След това добавям трети обект. Той идва най-отзад. Тоест, първият добавен обект стои най-отпред на опашката винаги. Той ни е хедър. Какво представя? Хея е главата на опашката. Това тип стак. Да. Така, а най-отзад последният ни обект ни е тейла. Тоест опашката. На опашката. Най-задната част. И... И какво може нашия обект в конструкторът ни?
Ще имаме два конструктора. Защо? Защото е това ни е първият конструктор, когато нашия списък ще бъде празен и ние ще кажем сегашния елемент е равен на този елемент. А пък следващият добре. Така, сегашният елемент е равен на този елемент. А следващият елемент е равен... Тоест на предишния елемент казваме, че следващият му негов елемент е този сега. Така. И на предишния, следващия, сегашния. Точно така. Дори аз не се разбрах. Не е ли просто логика, че предишния, следващия на предишния, сегашния. Е, добре, ама ти трябва да му кажеш по някакъв начин, нали ти го пишеш този код. Така, като, затова имаме next елемент. Той пази в себе си информация за следващия елемент. И затова си в конструктора му задавам той от такъв тип node, който преизползва се на този клас. И му казвам на този node, prev node.next е този елемент тук. Казвам, че е сегашна. Така се... Клас в класа, бе? Моля? Клас в клас. Да, това може да извън класа, просто тук е направено да, ми, да е по-близо да се чете самия код, разбираш? Може да имаш класове, в класовете не е проблем. Не е редно, по принцип. Така. И така. И това ни е. Просто тук имаме два конструктора, където пазиме информация за сегашния елемент и за следващия елемент. Създаваме си имплементацията на нашия списък и следната. Създаваме си един ноут, който ни е хеда, главата. Т.е. декларираме си го. Декларираме си опашката, акаунтът ни е броя на елементите, които са ни в списък. Когато си инициализираме за пръв път нашия списък, хеда и тейла ще са ни нъл, защото нищо няма да имаме в него, ще е с нулева дължина. После, когато добавим нов елемент, нов обект, ако хедът ни е нъл, хедът ни присвоява нови обект. Тоест казваме new node, този item, който сме добавили тук. Защото нямаме никакви други, нали? Той действително, тоя нови обект, първи обект, който се добавя в списъка ни, той е и head и tail. Той е един единствен вътре. Затова казваме, че headът ни е равен на този обект, а пък tailът ни е равен на head, защото е едно и също. Иначе, ако на ние, ако имаме други обекти в списъка ни, създаваме си нов ноут, на който казваме new ноут, подаваме му новия обект, който искаме да добавим и тейла, т.е. последния в опашката. Така, добавяме на опашката, на този, който е бил последен, на този, който е бил последен, като му добавим тейла, като извикаме последния тук, му добавяме, че на не... на предния елемент... на предния елемент, следващият е сегашният елемент. На новият елемент, следващият му елемент е сегашният, който в момент се намира там. А пък, опашката вече става този последен добавен елемент, който. И след това просто увеличаваме каунта с единица, защото сме увеличили дължината на списъка ни. Нали така? При ремуването, т.е. при махането на елемент от индекс, е малко по-сложно. Какво се случва там? Взимаме сегашният индекс, взимаме сегашният ноут и предният ноут. И казваме, докато сегашният индекс е по-малък от индекса, който искаме да махаме,
предния нод е равен на сегашния нод. А пък, той се разменя местата, а пък сегашният нод е равен на следващия след него. Местим ги с по едно на, назад де-факто. И индексът нараства. След което, когато сегашният индекс стигне индекса, който искаме да махаме, канта се намалява с едно, за да намалим размера на, на списъка. И първо си правим проверка. Дали е равен на 0, т.е. дали сме изпразнили списъка ни. Ако е равен на 0, и хеда и тела са ни 0, защото списъка ни е празен. Иначе, ако предишният ни обект е равен на 0, на 0, значи, че имаме само един единствен обект вътре. Т.е. ако аз съм този обект, и се обърна да вие зад мен дали има някой, вече няма никой, т.е. е нъл, тогава аз съм последния обект и първи обект, т.е. аз съм хеда. Нали така? Добре. Иначе, какво правим при всяка една следваща ситуация? Казваме, че следващият обект на предишния е равен на следващия обект на сегашния. Така разкарваме, презаписваме обектите. Чао, чао. Така. И накрая просто връщаме елемента. Това го връщаме да знаем кой елемент сме изчистили. Добре. За да не се плашите с всичко това нещо, ви казвам, че такива имплементации едва ли ще ви се наложи да правите по принцип. Когато работите като програмисти, идеята е сега да вникнете в нещата и да видите кое как работи. За целта да ви стане ясно това нещо, което приказвам в момента, трябва да си прочетете съжително главата от книгата. Еми, тя накрая. Така. Може да направим ревърс, къде искаш да го направим? Добре, в нашия custom array ще направим метода reverse. Да. Айде. За custom array. В смисъл аз по принцип съм направил по този начин, по който сега сме правили, обаче не знам ти си точно къде да достъпваме. Явно ми може да никъде не направим. Абе май, точно това не зависи не обаче. Нали, обхождаме го. Така, и какво ще прави това нещо? Правим един... Като си създавам един нов списък. Тука явно ли да не е лесно да си направим един брач, отново и да си го дигам в фор. Като фора да ни обратим, той е бражен от 0 и фора като върти, да присвояваме на... Единия арей брояча, а другия от ай. Да. Тя ще е най-дърто. Така, правим си един фор, който е с... с дължината на арея. Тоест, да почва от дължината на арея. Минус едно.
По-голям от 0. Горе сложи една променлива кал, която ще е 0. Да. На този втория месив ще присъдаш нил арей от кал, ще бъде равен на арей от и после имаш кал, който от 40. Я да видим сега. Обаче това ще прескочи. Това ще прескочи и ще почне да се развази, трябва да наполовина. Трябва да минава само половината арей. Защото то, като мина половината арей, то вече е направо да, всички смени. Да, а по този начин ще почне вече да връща мина и минава и половината. Да, точно така. Прав си, може би. Не, може би ми си. Само, че ленд минус... Без минус едно. Направо само да дадам две. Така. Добре, казваме new array от count. Array count ни е равно на this.array от i, нали? Така, и казваме count плюс плюс. Добре. А, да, тук. Това да ще ни е void. Няма да имаме. Така, и казвам this.array е равен на new array. Защото като стигнеш до половината, ти вече си го наредила, другата половина вече си отишла на мястото, не е ли така? Да. Си го обърна, да? Ти не го подреждаш, не го сортираш, да. А просто го ревърсваш. Да. Точно така. Да. Те едновременно се сменят. Да, и то прави половината итерация. Точно така. Ако обхождаме целия, ще го върнем на обратно целия. Добре, да го изтестваме. Добре, index out of bound. Значи има проблем в цикъл. Значи си е минус едно. Да. Батерията ли? А скобичка прави... Скобички. В смисъл, мия жо в скобите работа. Да, да. То... Само нещо, което е един грам. Пет. Моля? Да, от на кое? Как? Изтрига това ти диктово, искаш. Най-като цяло всичкото. Без обект. Вече се правиш новият арей. И каунта също. А новия арей може да го кръстиме reverse array, за да резерва към... Може да. Понеже имаме вече много арей. Даже е по-добре. Така, добре. Аз обаче въобще не съм ползвал друг array директно върху нашия съм се оправил. Добре, как? Един for, който се завърта от 0,
и върти до Array Length делено на 2. Да. Array Length делено на 2. Да, да, да. И сега един Object Temporary, или там Temporary. Вътре или вън? В самия фон. Добре. Равно на Array от D. Аха. А не може да си използваме тук ревърс направо? Може. Ние имаме метода, нали така? А, да. Replace да кажа. Replace от D с Array Length. Array Length минус и минус едно. Минус едно, минус едно, минус и. А, не използвах при малко минус и. Обръщаме масив. А, да, да, да. Минус и минус едно. Така. Да, само дето последния. Нещо не работи беше. Може да ти не имам да ти не имам да ти не имам да ти. То няма значение. Защото средният елемент винаги си седи на едно и също място. Добре. Дай да го направим с Object, както беше. Така. Array от е равно на Array. От Array точка на минус A и минус 1. От Array. I. От Array точка на минус A и минус 1. Точка на минус. Ами ще разобваме дисто. Добре, защото... А тук не може да извикаме просто size. Да, може. Така? И отдолу array size минус i минус 1 е равно на 10. Да, цялото ще е разръсна обаче. Да. Да. Присвояваме IT елемент на временен обект, после на IT елемент му присвояваме елемента минус i минус 1, т.е. дължината на масива минус i, в първият случай е 0 минус 1, това ще ни е последния елемент, после i като стане 1 ще ни стане предпоследния елемент и така ще кара назад, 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 докато стигне до средата. След което на последния елемент присваваме темп, после на предпоследния елемент присваваме втора позиция, на предпоследния елемент присваваме трета позиция и така. Thank you.
Добре. Някакви въпроси? Така. Сега набързо, какво ще имате за домашно? За домашно ще имате динамична имплементация на двойно свързан списък. Това за април ли или за май? Една седмица имате за това домашно. Шаха ви е доста по-натам, имахте доста време за шаха. Имате все още. А защо ти домашни не са за след шаха, а за преди не? Да. Шаха просто е по-обемно домашно, затова го давам за по-дълъг срок. Това не значи, че през това време няма да имате и други неща да правите. Това е по-дълго... Аз не се мисля, че леко следващо домашно ще бъде след това. То не че имате доста, де. Миналия път от упражнението, предполагам, нямате домашни. Да, няма, да. А, имате ли? Да те направим теко да зачис. Едната да те направиш интерфейс. Тя са с интерфейса, аз съм другата. Да. Друг това е? Не, книги, вестници. Добре, нека само погледнем какво трябва да се направи. Трябва да направите двойно свързан списък, да има да дава сайса. Да проверява дали е празен списъка, да се добавя елемент, да се маха елемент и да проверява дали съдържа даден елемент в списъка. А двойно свързан списък ще рече... Това с ноута, който знае за обекта преди себе си. То ще трябва да го прочетете. Сега ще го направите и повече никой няма да го ползвате, гаранция. Но така вече ще трябва да го направите. Моля? Какво са? Еми, защото казват дали е добавен списъка, примерно. Тоест, когато добавяш обект, после ти връща труд, че е добавен обект. Да знаеш, че е добавен, да речем. И с останалото е също сравнимо също. Contains си връща, просто сравнява дали всичките един по един обектите в списъка са equals на даден елемент, който подавам. Ако са еднакви, то тогава връща true. Ако подавам един елемент и сравнявам дали този... Обхождаме списъка... И дали всеки един от тези елементи или дали само го има. Да, сравним, намерим ли го един път, връщаме true. Така, това е, за да си реализирате тази задачка, обаче трябва да си прочетете това нещо. Линейни инструктори от данни, глава 16. Аз си обръщам тази задача. Само тази задача. Утре трябва да си някакво хорото домашко. Трябва да време, от чакво не. За понеделник е спорък. Какво? Мари и върху.